На Петър Чухов, който беше библиотекар в Народната библиотека. Струваше ми се, че този човек има много по-големи възможности от мен, защото може да се разхожда между стелажите и да избира книгите и да вижда много повече книги от тези, които виждам и познавам аз. Това беше по времето, когато като много други хора, които са изградили една нормална обща култура, и аз познавах образа на библиотекаря, на Борхес, който е универсалният образ на интелектуалеца. Библиотеката, както знаете, при този писател, е всъщност мястото на хармоничния космос. Космосът е обитаван от Бог. Изглежда именно като една гигантска, безкрайна библиотека. Но тези идеализирани представи се сблъскват в момента с една съвсем нормална наша реалност, при която отношението към сферата на духа е едно отношение на абсолютно безразличие. Това е нещото, което, около което ние трябва да, така да се каже, да се обединим. Това, че не съществува изобщо отношение, така да се каже. Идеята е, когато се прави бюджет, когато се планират нещата в страната, това действително да бъде считано за най-маловажното, не само от което може да се реже, но и това, на което не бива да се обръща никакво внимание. Доказателство е факта, че национални институции и културни от десетилетия, т.е. още преди повече от 20 години, бяха принудени да се опитват сами да си намират допълнителни средства, за да поддържат бюджетите си, да плащат заплатите на своите служители, следствие на което се създадоха кръчми в библиотеките, бинго зали и така нататък, всякакъв вид други дейности, чрез които да трябва да се намират средства да се изпълнява нормалната работа. Аз съм гневен, но смятам, че гневни не трябва да са само литературните критици, академичните изследователи, преподаватели в университетите като мен, но и представителите изобщо на културните гилдии, за които напоследък се говори като за представители на културни индустрии. Аз мисля, че самото понятие културни индустрии е едно вредно понятие, защото има културни индустрии, но не е необходимо всички, които се занимават с културата, са индустриалци или работници в завод. Трябва да търсим обединение на гилдиите и да търсим начин да диалогизираме с другите, с художниците, с музикантите, с представителите на различни изкуства, с кинаджиите, защото каузата е обща. Някои понякога получават предимство, защото може, примерно да речем кинаджиите, могат да бъдат лице. Държавата може някакъв филм да подпомогне и той да представлява, така се каже, българската държава някъде по света. Това трудно се получава с писателите и съвсем трудно с хората, които работят в библиотека. Така се каже, труда на библиотекарите е труд, който не е много представителен. Но този труд е абсолютно безценен и за мен библиотекаря има същата работа, каквато има учителя. Това е нещото, което всъщност е за мен основно.